Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Министър, обещавам днеска да не викам от трибуната. Уважаема госпожо Христова, с най-голямото ми уважение към вас, искам да ви кажа, че от тая трибуна изрекохте няколко неистини. Казахте на народните представители, че не е вярно, че родителите нямат избор в това да решат дали децата им да тръгнат в детска градина от 4 годишна възраст. Само ще ви прочета текста на член 8, алинея 1. Предучилищното образование е задължително от учебната година, която е с начало в годината на навършване 4 годишна възраст на детето. Точка. Абсолютно императивен текст, който не дава никакъв избор на родителите на детето. Благодаря. Трета реплика. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин министър. Уважаема госпожо председател, моля да не допускате дискриминационни изказвания в залата. Това е рецидив. Вчера един представител на същата политическа сила ни лиши от българско гражданство и само добрата намеса на господин Давидов от ГЕРБ потуши скандала. Днес отново бяхме лишени от българско гражданство от професор Станилов и бяхме причислени към друг народ. Искам да заявя от тая трибуна, че ние сме български граждани и няма да допуснем някой да налишава и така всеки ден от българско гражданство. Благодаря ви. Благодаря, Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин министър, уважаеми господин Лютфи, аз изцяло се придържам към казаното от вас. Разбира се, Рамковата конвенция за защита на националните малцинства е основният документ, който е в пълна хармония с предложението на господин Местан. Но вие, може би заради липса на време, пропуснахте да добавите още няколко много важни международни документа, а именно Европейската харта за регионалните и малцинствени езици, която за наш срам все още не е ратифицирана в Република България. Международния пакт за граждански и политически права на ООН, член 7, член 4, член 18 и член 27. Международната конвенция за ликвидиране на всички форми на расова дискриминация, член 5, точка 5 от същата конвенция. Конвенцията на ООН за борба срещу дискриминацията в областта на образованието, член 2 и член 5 от текста. Благодаря. Благодаря.